И здравейте, YouTube! Днес ще играем Майнкрафт. Най-нова версия 1.7.4. Нищо ново няма в най-новата версия. Но нищо. Да. Както виждате, премиум акаунт. Да, имам премиум акаунт. За Коледа го получих. На Коледа става чудеса. Да, ще снимам, да се надяваме, много клипове. Чакайте да се почеша за... Да. Ще има много клипове. Ще снимам клипове с групичка. Да. Ще пратя акаунта. Не акаунта. Гледайте YouTube канала. По-скоро. Ще го сложа в дескрипцията. Но след като направим един клип. Защото май след много година чак ще правим клип. Зато и... Ученце. Ще трябва първо да намерим храна. Главен ресурс. И не трябва да бягаме толкова бързо. Айде де. Кажете ми защо спрус от байамите не са с сняг, а са сложили снега вече само на върховете на планините. Не видях кравите. Мари, краво! Мръсна. Добре. Това ще ми трябва. Да се надяваме, че ще събера абонати. Много. Като събера много абонати, ще направя спешъл епизод, който може да е дълъг и 1 час. Не се знае. Ако ми остане време, де. Добре. А там май има плейлист, да се надяваме, че има. Опитах се 2 пъти да направя клип. Първо мама ме прекъсна. И след това на втория клип не ми работеше микрофона. Да се надяваме, че сега ми работи. Така. Ще снимам Hypixel в Minecraft Party. Бенчмарки. Какво? О, боже мили! Няма да събираме ачивменти. Ще опитаме да отидем до Енда и да победим дракона. Да. Мастери. Ма пещерка. Аз искам първо да събера кола. Къде си? Ето. Като за първи епизод няма да е много дълъг. Ето. Може би една нощ преживаем. И после спирам клипа. Ако събирам абонати, ще ги правя по-дълги. Утре може да кача втория клип. Но нищо не се знае. Някои пъти може, като събера поне 500 абоната, ще направя спешъл епизод, клип, както искате го наричайте, с фейскам.
Да, с фейскъм. Или по-скоро ще правя подобни клипове на празници. Да. На празници. И не се питайте дали имам сървър, защото нямам сървър. Но пък ще си направя някой ден. Някак си. Не. Няма да бягаш. Там още. Още много. Откъде е зив? Шугъркина. Така. Трябва ни още само една вълна. Да, благодаря. И ще вземем този кол. Трябва да съберем малко камък. Да. Прашчо! Ти си мой герой. Сега ще те убия. Защото не си мой герой. Това нямаше много смисъл. Но както и да е. Няма да падаш. Не ми се ходи додолу. Да. Благодаря ти, Прашчо, за вкусната пържолка. Ако се питате кой е този текстурен пакет или ресурс пакет, както го наричате, както и да го наричате, ще го има в описанието. Да, там долу. Там, където гледате. Какво да кажа? Ще имам различни поредици. Ще правя адвенчър мапове. Не ще правя, а ще играя адвенчър мапове. Обърках се. Грешка на езика. Да. Вале. Прашчо, не дей бяга от мен. Аз точно те гонех. Макар и стига сте бягали от мен. Нищо няма да ви направя, само ще ви заколя. Базик, бе. Не, няма базик. Истина. Кога ще свършва този спрус баем? Вече е спрус, не сноу баем. Ако не успея да си направя една къщичка за през нощта, кажете, напишете в коментарите каква къща искате да направя и къде искате да я направя. Но това го казвам само ако не мога да пренощувам неща. О, да! И ще направим едно легалце. Случайно, ако не потрябва. Ще похапнем малко. Ще да кажа малко е късничко, ама той е 9 часа вечерта. Утре не знам по кое време ще снимам клипа и по кое време ще го кача. Защото... И аз не знам защо. И той ще каже защото. Точният отговор. Защото и ви довършвате. Бла-бла-бла-бла. Айде бе, але-мале. Залязва слънцето. Еми, скоро ще е края на този епизод. Не искам да свършва.
Няма да взимам на езико. Имаме достатъчно. Дори, може да кажа, предостатъчно. Той какво е? Много хубаво местенце. Пускате тука. Ами... Не, нища. И намерихме лава. И се сетихме да открием Planet Biome. Да. Но това ще е края на този епизод. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Не, няма да е край, няма да е край. Първо ще разгледаме селцето. Стягаме багажа. И само това ли е? Важното, че има моркови. Трали. Стягаме багажа. Ще легнем да спим на горния етаж. Значи тук ще направя един холм. Какво? Не се надявах още първи епизод да открием едно село. Но такъв е късмета, дами и господа. Оп. И довиждане.